Ако искаш само, че аз на гръб да плувам, той е по... Това, по корем. Виж, той не мога да диша, виж го бе! Аз не се напълвам, разбираш ли? Ако искаш, мога да таковаш, бе. Да изпушиш една цигара и той тогава да скочиш, а? Ма не бе, аз мога хапна тук една... Вися, пистата е малко по-бавна, човек. Мога да се я поръчам, ти я скочиш, да ми дойда хапна и да... Другия път скочи 3 метра от мен. Ай, сай, пак? Бил майката. Кажи бе! Как? Какво? Нямам си! Как си плува? Искате? Защото те опитите! Не, няма Джефри, ще пусне клипа нещата. Да виж колко тръгна преди мен пак. Браво. Той казва готови, ти скачаш. Браво. Чачо, обясня! Хубаво обясняваш, бе, Пети! Аз това! Яла тук, бе! Аз имам, слушай малко сега, аз имам 8 кг и половина мазнини. Той има 30 сигурно. Него, той не мога да възстанови, виж го, човек! Виж, той не мога да диша, бе! Той не мога да диша! Не мога да диша! Така, Джефри. Там, че... Ма не, сега кажа някакво глупост малко. Кажи да, дай сълка. Не. Така му лепо. Много план, бе!